панелка или ново строителство. 2 месеца строителство в 2 минути. Много хора говорят, че в новото строителство всички предприемачи са от строителната мафия, взимат общински парцели без пари, режат дървета за удоволствие и правят стаи като кутийки и лъжат с общите части. Как строим ние, предприемачите, които не сме от мафията? Купихме парцела, дарихме над 1700 квадратни метра за улица, която ще изградим с наши средства. Минаха 3 години и взехме разрешение за строеж. Инвестирахме над 300 000 лева в нов канал и водопровод за наша сметка, които дарихме на общината и се ползват от всички съседни стари блокове. Ще засадим 50 нови дървета. Направихме проекта така, че да има както малки апартаменти за хора, които още не са милионери, но също така може да обединяваме няколко апартамента в един за хора с повече възможности. Един от големите проблеми при старите блокове е, че хората си мислят, че нямат общи части. Входовете и стълбищата се рушат, а асансьорите са меко казано опасни. В кадър виждате строежа на най-важната част от сградата – основите, сутерена, там където няма да тече, защото използваме швейцарската система за хидроизолация Вандекс, там където нашите клиенти ще имат своите собствени паркоместа. Паркираш си колата, без да обикаляш стресово всяка вечер, без да ти драскат боята и без да ти пукат гумите. Това е голямото предимство на новото строителство. За жалост на всички, които ни пожелаха на мястото на изкопа да стане второто Дружбенско езеро, в кадрите се вижда, че вода няма дори на 4 метра дълбочина. И ако имаш грешки в хидроизолацията, водата ще ги намери и ще наводни мазето, както се случва във всички стари блокове, даже и в доста нови такива. Затова, навсякъде където виждате бетон, използваме швейцарската система на Вандекс, която представлява кристализиращ елемент, който запушва всички пори в бетона и го прави непромокаем. Запушва и всички пролуки между сутерената стена и фундаментната плоча, защото в тази връзка водата най-много обича да пробива. Сложихме и първия кран, ще сложим и още един и така ще станем по-бързи и по-ефективни. Живи и здрави! Очаквайте в третото ни видео, когато мине третият месец, да ви покажем повече изградени сутерени стени, повече направени носещи колони, солидната основа на нашата сграда и дом на колите на нашите клиенти ще бъде почти готова.